Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате нещата от живота в петък. Аз съм Славка Милева. Гост в днешното предаване е народният представител Петър Петров, а темата, която ще ви предложа в следващите 30 минути е АКТА. Тази тема нашумя в последно време и същевременно с това обаче ми се струва, че знаем недостатъчно за нея. А това, което знаем, поражда у нас много въпроси. Част от отговорите на тези въпроси очаквам аз и вие да научим заедно от моя днешен гост, на когото сега казвам добър вечер и добре дошли в студиото на нещата от живота. Добра вечер и на зрителите на телевизия Кракра. Господин Петров, имайки предвид вашата голяма заетост, не е тайно, че вие сте много ангажиран човек, да в предвид всичко това не успяхме да направим ваша визитка. Като начало на нашия диалог искам да ви помоля да разкажете накратко за себе си. Каква е вашата житейска и политическа биография? За себе си. Хайде да кажа така, аз съм една обикновена прашинка. Както всички останали. Нито по-голяма, нито по-важна. Поради тази причина вдигам телефона си на всеки, който ми звъни. Не се срамувам да пътувам в градския транспорт. Ценя изключително много в хората почтеността. На второ място професионализма, добитите умения. А пък ако човек, освен тези две групи от качества, притежава и така активна гражданска позиция, това би било най-добре и би следвало такива хора да теглят обществото напред. Какво друго за себе си? Какво ви прави толкова съпричастен към АКТА? Професионално съм обвързан с информационните технологии, а пък това споразумение, макар да излиза далеч извън рамките на информационните технологии, дори по-точно информационните технологии да са една малка част, появила се, доколкото зная, в последствие в това споразумение, самото споразумение третира неща, които са много извън материята на информационните технологии, но така основният взрив от въпроси и от притеснения се породиха именно в тези среди. Казахте, че вдигате телефона си на всеки. Това ми дава повод, уважаеми зрители, пък аз да обявя открита телефонна линия 60 22 28. Това е номерът на студиото на нещата от живота. В следващите 30 минути вие можете да зададете вашите въпроси към моя гост, а вие сте готов да отговорите на всеки един от тях, предполагам. Да продължим с АКТА. Какво представлява споразумението? Каква е неговата предистория? Сега, аз съм ви донесъл, разпечатал съм едно копие, преведено на споразумението, което по същество, съдържателната част му е от около 40 страници. Споразумение, което е подготвено от доста страни, не само от страни членки на Европейския съюз. Тук се виждат страни от Далечния изток, от Австралия, от американския континент, Япония, най-различни, практически от целия свят. Това споразумение като документ е предшествано от други подобни. С течение на времето се така развива. То не е акт, който е подготвен, как се казва, вчера. Можем ли да го наречем продукт на една глобална потребност? Да, категорично да. Мога да ви кажа, че необходимостта от АКТА
А всъщност акта, преведено на български, е споразумение за борба с фалшифицирането. Между другото, обърнете внимание, че самото заглавие и основното съдържание практически третира друг въпрос, а не толкова интернет и интернет потребителите и интернет услугите. То обхваща много широк спектър от въпроси и потребността е тази, тя се заключва в факта, в простичкия факт, че според оценки на експерти, над 200 милиарда евро годишно са печалбите на производителите на нелегални, на фалшиви, на подправени стоки и услуги. Значи акта не е каприз. Това не е каприз в никакъв случай. То е наистина необходимост. Това са, по мои преценки, са дори много повече. Това са стотици милиарди загубени пари, защото за тези 200 милиарда нито са плащани данъци, нито са плащани осигуровки, нито работниците са работили при нормални условия. Това са обикновено хора, работещи при робски условия. Това е нелегално производство, което не се знае от какви материали се прави. Дали те са опасни или не за човека. Няма никакъв контрол. Вместо тези милиарди да отиват за откриване на работни места, те изтичат. Това, което в България наричаме сива икономика, това е всъщност глобалната сива, глобалната черна икономика. Това е огромна дупка в световната икономика. И просто беше от години насам се подготвят, правят се опити за решаване на този проблем. Това е огромен проблем пред човечеството. И акта всъщност трябва да се разглежда като опит за решаване на този проблем. А къде са подмолните камъни? Защото от тук, от там се чуват и такива гласове. Аз съм далеч от мисълта, че като споразумение то е перфектно. Моята визия е тази, че той е инструмент за решаване на един проблем. Разбира се, тя не е единствената визия, има и друга, и това е така споделената от много млади хора, може би породена от техния страх, младите че нещо хора може да се случи. Са много емоционални. Да, те трябва да бъдат такива. И реагират първосигнално. Това понякога не е хубаво, но все пак е по-добре да реагират, отколкото да мълчат. Хубаво е, че реагират. Дори да се окаже, че не са имали основание в конкретен случай. Те реагират така, сякаш са лично засегнати. Сега, аз имам особено виждане по причините, които доведоха до такава реакция. Впрочем, знаете ли, че утре е Световен ден срещу акта? Да, това го зная. Който беше предшестван с много други протести. И точно по тази причина искам да обърна внимание на един убягващ от споровете и диспутите момент около акта. По принцип, винаги когато има някакъв такъв проблем, аналогичен беше въпроса с шистовия газ, аналогичен проблем е пълната забрана за тютюнопушенето. Винаги, когато има проблем, въпрос, при който се засягат нечии интереси, сериозно се засягат нечии интереси, започват протести. Но на сцената на протестиращите, всъщност на сцената сред протестиращите ги няма тези са засегнатите интереси. Кой има интереси да я няма акт?
Ами, това, което говорихме преди мъничко, тук 200 на наша милиарда... територия. Тук на наша територия. Ние сме твърде малки. На наша територия, тя е малка, но тя не е откъсната от света и тук са възлидни същите закони, същите правила. Когато си в сивия сектор и са застрашени интересите ти, на теб не е изгодно въвеждането на правила. И ти можеш да направиш, и ти правиш всичко възможно това да не се случи. Разбира се, ти не го правиш по грубия начин да ходиш на младите хора и да ги получаваш примерно, да им даваш пари или да ги насъскваш. Това се прави по елегантни начини, с пускане на съответния подходящ материал в съответните средства за осведомяване, информационни медии. Нахъсва се общественото мнение и това им е достатъчно на тези, които стоят на сянка. Те никога не излизат на сцената. Тъжното е, че тези, които излизат на сцената, те са честни и наистина вярват в правотата си. Те са свестни и добри деца. Най-добрият случай. И за това го водим този разговор, да осветлим доколкото можем. Аз се опасявам, че много от тях те не се досещат, да посочите, че зад всички тях за други. И против аргументи. Сега, за мен тъжното е, че тези хора се страхуват от нещо да не се случи, защото... Те се страхуват някой да не нахлуе много грубо в тяхното лично пространство. Така е, макар че ако човек се вгледа, между другото, аз съм убеден, че огромна част от хората, които се обявяват против акта, не са го прочели. Убеден съм. Аз съм разговарял с млади хора. Така е, на 100% съм съгласна с вас. Там действат други механизми. Тези, които са го чели, те, макар че протеста им е срещу акта като цяло, когато седнеш на масата с тях, какъвто беше случая с срещата при премиера, всъщност нещата се сведоха до една единствена точка. Един член 27, който е от главата за касаеща интернет услугите, дигиталното пространство, една единствена точка, което буди въпроси. Чакайте сега, заради една единствена точка, добре, тази единствена точка по нея може да се дискутира, може да се търси, да се намери компромис. Може би там наистина е заровен дявола и наистина човек като чете, забелязва, че теоретически възможно е да се случат неща. Как да ги кажа, нелицеприятни, лоши неща. Неща, от които младите хора се опасяват. И не само млади хора, и други хора се опасяват. Само, че някак си несъразмерен е този страх. И аз ще ви дам пример с нещо друго. Говорим за нарушаване правата, основни човешки права. Най-важното човешко право, стоящо в основата на всичко, е правото на живот. Имаме зрител на телефона обаче. Добър вечер. Добър вечер. Свързахте се с студиото на нещата от живота. А ваши въпрос към моя гост по темата акта какъв е? Да попитам вашия гост, възможно ли да се въведе това споразумение без да се налага да се променят редица закони, като закона за защита на личните данни или закона за авторското право? И изобщо България е подходяща ли за това споразумение и доколко е адекватно въвеждането му тук? И с думи прости, как точно това ще увеличи доходите на артистите в България? Мерси. Благодаря и аз. Ами, практически няма необходимост от промяна на българското законодателство. Това е парадоксалното в случая, специално за България. За други страни не мога да говоря. Няма нужда от промяна на законодателството. Тоест, това споразумение, този документ не налага България да прави промени в законодателството си. Тоест, ние и в момента, в известно отношение, държим по-строго, отколкото нещата, които се предписват. Между другото, акта, аз ще ви го оставя, ще погледнете, ще видите, че повечето от клаузите са пожелателни. Те не са трябва да направи, а те винаги започват по този начин. Дадена страна по споразумението може да предвиди или може да предприеме. Тоест,
допуска се тази възможност. Наистина, при положение, че няма сериозни контролни институции, демократични, тогава страхът може да добие реални измерения. Някой да си позволи, някой в случая властта, правителството, да си позволи един Big Brother, една възможност за Big Brother. Но разберете... Това ще бъде твърде грозно. Това ще е грозно, но разберете, в момента във всеки дом има по няколко ножа. А с ножа можеш да отнемеш основното човешко право на живот. Но никой не протестира с искане да се забранят ножовете. Парадоксално е, т.е. ние се опасяваме, че някой може да ни наблюдава, а не се притесняваме от това. Не звучи някак си естествено. Не звучи нормално. Въпреки това, аз съм съгласен с хората, които изразяват притеснения. За мен притеснителното е защо тези хора продължават да се страхуват. Те живеят в демократична страна. Това означава, че правителството, което и да е то, че управляващите, че системата не ги е успокоила. Тя в течение на годините не им е дала основания да са спокойни. Очевидно има прецеденти, които им дават основания на тези хора да допускат, че... Честна дума, ние и малко разсъждавахме в тази посока, нали така? Конкретно по акта практически нямаше... Нямаше дебат. Но пък интересното е, че акта вися месеци наред на сайтовете на Европейската комисия. И не само в България, и в Европа нямаше коментари. Всъщност избухнаха дебатите едва когато се стигна до забраната на подобни, не са аналогични закони, третиращи подобни заплахи в Съединените щати. Оттам като че ли се пренесе. Освен това, акта се подготвя още от преди идването на правителството на ГЕРБ на власт. Това не означава, че прехвърляне или споделяне на вина или на отговорност, но става въпрос, че за един доста дълъг период се подготвя. До сега никой не се е замислял, не е повдигал въпроса. Наистина ли акта може да защити интелектуалната собственост? Аз смятам, че сега акта като документ практически няма такива клаузи, които конкретно да разрешават казуси или да помагат на някого да си получи своето и да не отиде там, да не изтича в сивия или в черния сектор. Акта по-скоро е призоваване към непримиримост към фалшифицирането на стоки. Предприемане на мерки, но без да се посочват съответните мерки. Аз лично не мисля, че ако някой разчита на този документ, на тези 40 страници, че те ще решат проблема, това е изключено. Авторите, които очакват своите да получат своето, няма да го получат благодарение на акта. Да чуем още един зрител. Да чуем. Добър вечер. Добър вечер. Вие се свързахте с студиото на Нещата от живота. Слушаме ви. Да. Вашия въпрос към днешния гост. Над въпросите или не? Моля? Значи обажда се доктор инженер Иван Попов. С господина сме бивши съученици. Познавам го като изключително честен, точен и изключително ерудиран човек. Просто няма му задавам въпроси, но това с акта просто е един парадокс. И той го знае много по-добре от мене. Желая му успех в политическата кариера и все така да устоява интересите на България и на Перник в частност. Всичко добро желая. Благодаря ви. Ще споделите ли това мнение? В тези минути до тук ви се опитвате нещо друго да обясните. Всъщност, да, някакси парадоксално е положението около този документ, наречен споразумение.
всъщност няма протести от страна на тези, които най-вече, които би следвало да са по някакъв начин заинтересувани, тъй като става въпрос главно за търговия, главно за производство. Така опасенията са свързани с една глава, която е включена в това споразумение допълнително. Тя дори не е предвиждана първоначално, то се личи по заглавието на споразумението. Нека да ви върна мъничко към първия ни зрител, който поиска да разбере как акта може да допринесе за увеличаване на доходите на актьорите. Практически няма да допринесе. Аз преди мъничко така с едно изречение го загаднах. Няма как този документ от 40 страници, ако някой автор разчита на тези страници, да забрави. Той трябва и може да разчита единствено на българското законодателство, което практически решава нещата. Където са заложени контрола, където са заложени правилата, където се намира конкретиката. Пак казвам, това споразумение не налага ново законодателство в България. Въпросът е да се прилага съществуващото законодателство. То като че ли не се прилага. След като очевидно има недоволни страни. Между другото, аз съм, само за да довърша така по този въпрос, аз не смятам, че подобни споразумения са пенкилера, който решава проблемите. Има един съществен проблем, който също не се пропуска и не се дискутира. Модела, по който интернет услугите функционират. Една огромна част от интернет доставчиците, предоставящи услуги в интернет, ги предоставят последния начин. Всъщност, предоставя се инфраструктура, т.е. сървър, на който да разположиш това, което имаш като софтуер, предоставят анонимност, тук вече става интересно, и предоставят третата част от услугата – липса на отговорност. Тези трите събрани заедно са идеалната среда за развитие на пиратство. Защото аз съм анонимен, никой не ми търси отговорност и мога да правя, и на всичко отгоре са ми дали среда, където да си разигравам коня. Това нещо, докато продължава, 100 акта да има, не могат да го решат. А сега ви предлагам да видим една анкета заедно и след това ще продължим. Колеги, видео, моля. Как си представяте днешния свят без интернет? Ами, не си го представям, да ти кажа честно. Моля, бързо. Аз просто всичко се извършва през интернет и не би могло да движи нищо без интернет. Няма да имаме достъп до услуги, дори обикновен човек, който не ползва интернет, без интернет, и то е... Тревожи ли ви акта? Притесняваме, да. Защото малко ли много ни ограничава правото на достъп до информация. И абсолютно всичките хора, почти всичките хора на земята ще ни направи престъпници. Вие сте млади хора. Представяте ли си днешния свят как би могъл да съществува, да действа без интернет? Хаос и паника, според мен. Доста неща се правят зависими света в момента от интернета. Но според мен може да е за добро до някъде. В общи линии. Вие споделяте ли това мнение? Как мислите? Как си представяте света без електронната комуникация помежду ни? Как да си я представям? Като хаос. Като него ми е мнението. А тревожи ли ви акта? Да. Какво е притеснителното? Не знам точно. Всеки този човек в смисъл ще бъде засегнат от това. В смисъл основно
Според мен акта единствено е огромен плюс за големите кооперации. В смисъл, по-лесно може да извличат пари, а за обикновен човек от това означава, че няма как да получи... В смисъл, ако акта беше въведен по-рано, нямаше тогава да имаме въобще софтуер на компютрите игри, в смисъл... Трябваше да си плащаме всичко, а тук докато имаме малки заплати няма как да си го позволим и щехме да сме много назад. Не знам, може би... Не знам. Може би малко по-скучен от сега, може би малко повече хора по града, повече хора сред природата. Въпрос на лична нагласа. Значи един човек, който е свикнал без интернет, окей, който е свикнал с интернет, ще му липсва. Да. Не мислите ли, че ще се наруши целият ритъм на икономика? Всички положения, като си има направи, че навсякъде, където отиваме в една администрация, всичко е с интернет. То, може би преди около месец, когато падна големия сняг, в града ни нямаше интернет и го почувствахме как е. Но какво да ви кажа, въпросът е човек как мисли. Кой как работи, в каква сфера работи, от това зависи. Акта тревожи ли ви? Лично мен не. Мен не ме тревожи акта. Нека продължим, имаме още няколко минутки. Вие представяте ли си днешния свят без интернет, без електронната комуникация? Днешния свят без интернет ще е вчерашния свят. Онзи свят преди 20 години. Когато нямахме загряти уши от мобилни телефони, когато не знаехме какво е интернет и когато пак бяхме точно толкова щастливи, колкото и сега, защото живота си течеше, ние бяхме в него, вълнуваха ни други неща. Днес обаче без интернет е немислимо. Чухте младите хора. Според вас те достатъчно информирани ли са? Според мен не. Разбираемо е. Те не може да се очаква от всички, от всеки един по-отделно да се задълбая в детайлите на нещата. Те са чули шумотевицата около акта, възприели са, че там има нещо нередно и това им е достатъчно. Но го приемат малко по презумпция. Да, на вяра, което впрочем това е лошото, че това нещо се използва от онези, които стоят на сянка. Последен въпрос и така ще завършим. Какви са последните новини от Брюксел и тук от българското правителство? И специално вие, българските политици, разнопосочни или единни сте по темата? Не бих... Зависи около какво. Според мен около това, че има нужда от решаване на проблема с фалшифицирането на стоки, цари единство. Както и по въпроса, че това нещо не може да става за сметка на нарушаване на човешки права и свободи. Сега, има нюанси. Естествено, всяка от политическите страни се опитва да извлече някакви дивиденти, особено опозицията, която задължително трябва да обвини правителството в всякакви грехове. Но по принцип никой, дори в критиките си, не отрича, че е необходимо да се реши проблема с фалшифицирането на стоките, без това да повлиява по някакъв начин да нарушава човешките права. Нека така да завършим. Да завършим с това. Благодаря ви за това участие в Нещата от живота. Надявам се да продължим по темата в други предавания. Тя няма да свърши днес. Със сигурност аз съм готов да ви гостувам. Още веднъж благодаря ви. На вас, уважаеми зрители, пожелавам хубави часове с телевизия Кракра, приятни почивни дни. До нова среща следващия петък.